Какво ти пука, супер си? Знаеш колко хора ще ме видят в такъв вид? Бед, причам на клошар и дебела. Не приличаш на клошар. Нали така, пичове? Добре, нека започваме вече с видеото. Ела така е! Не ми бягай, добре. Днес при мен е Йони. През голяма част от времето ти ще си главният играч. Ето така, ето така трябва да говориш на микрофона. Не мога. Не, така ще говориш. Аз ще го подавам микрофон. Трябваше да го близваш. Имах. Не, не трябваше да го близваш, много си зле. Сега ще залагаме в CSGO3.net и този сайт сигурност не е скамърски. Не се ебам, не е скамърски. Ще е на един приятел. Не, шегувам се, не е на един приятел, на един познате. Ти имаш опит с рулетката и с залагането. Обича ли да залагаш? Да, обичам да залагам. Ще го едитна и ще казваш да. ще го направя да казваш да, обичам да залагам. Обичам да залагам. Да, обичаш и щупа главата. Добре, почваме с едни 5 долара. И си ти. Знаеш ги правилата. Значи, тук в този сайт е малко по-различна рулетката, приятели. Имаме сиво. Сивото се пада най-често, умножава и по 2. Червеното се пада малко по-рядко, но ви умножава по 3. Аквата се умножава по 5 и ви се... Нали сещате се за какво става? Просто голда е най-трудното и се пада най-рядко, но а малко по-различно, защото не е черно, червено и зелено, нали такова по-различно. Така че аре залагай, избери си някой часа. А, вече трябва. Да, 5 долара. На някой от тия. Кой на кой ще зовеш на... На черно? Що така? Защо обичаш черно? Заради негрите. Добре. А не дали позна с черното между ти? Тя никога не позна рулетката. Това е най-тъпото. Мамка ти! Ще видиш как играят професионалистите в тази игра. Мисъл, не, ще оцеля, защото съм много добър. Аре, давай. И ще видиш как се прави. И ще виж как се прави. И двамата сме с шапки, защото тя ми е съпричаства ми. Много съм грозна. Момчета, моля ви, напишете в коментарите, че съм красива. ПАМ! Стой сега, добре, стой сега, видиме старт гейм, нали? Рар, дай, ти си. Добре, внимай. Същото, тук е на късмет според мен, някакво внимаваш. Виж, само трички са, човек, само трички са. Това са... Три такива минички. А тук има само една миничка. Това означава, че можем да изиграем... Това също е доста готина игра. Защото може да изиграем примерно едно с 10 000. Правим така. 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 И... така. И сега... И сега вече е трудната част. И сега вече е много мизерно, да. Ама не, това е готино, защото много лесно спечелих такова. Само една миничка. Аре сега, какво ме панира? Само една. Не, тук не бих го натиснал. Добре, внимай. Стои сега, не ме, значи метър... Кеш аут ни по-скоро, кеш аут ни сега. Кеш аут ни сега. Не, продължаваме. Още един път. Добре, още един път и кеш аутваме, окей. Тук е много такова. Представи си къде би била, ако беше мина. Сварам си очите. Цъкам бро. О, добре. О, 1400 човек! Не, стига, дай кешотно, окей. Значи, също... Не, стой! Добре, само да обясня тук на хората също как работи това, защото ще го разбра. Значи, първи път като го цъкнеш, виж, дава ти 180. След това ти дава малко повече, И всеки път, когато не оцелваш мината, ти дава все повече и повече пари. И виж, в момента съм... Виж, направихме 6600 супер лесно, той има само една мина, човек. Това бяха супер изи парите, гледай. Бум! Да, виж къде беше. Ало. Будал. Само една миничка има. Да, стига, не ме паничува се. Ще оцелиш внимание. Не! Абе, харе стига. Не! Това не би го натиснал. Не, това не би го натиснал там. Не, това не. Това е мината, човек. Аре. Добре, чай се пак. Вече ми се потът ръцете. То вече е много. Това е като цено обезвръжеш бомба. Какво ги искаш да ги нацъкаш? Мислих, че нещо стана, то също. Внимай. Някакво внимаваш, винаги как сме, ама все пак... Това... Знай си, че там е бомбата, човек. Стой, просто така ще направя. Изи! Това бяха най-лесните пари в живота ми! Стой сега!
Това наистина е много напрегнато. Това е супер... Добре, а това го пробваме с 5. Това с 5 колко пари ще ни направи? Това директно почва 420. Да! Има евтина кутия, приятели, тя е 30 цента. О, какво? О! Човек от 30 цента направих 1 долар. Ами те са винаги с такова, смисъл 1000 винаги са 1 долар, принципно. Добре, това ти е ясно на тебе как работи. Знаеш как работи това. И трябва да го цъкнем. Да. Бъстът, видя ли? Ако аз го бях цъкнал. Добре, да ти видим докъде ще стигнеш. Да, цъкни сега бързо. И сега трябва да го цъкнеш, когато почне да се дига нагоре. Я съм лъжа. Когато решиш. Когато си пресиниш. Малка, тък ми иска да го цъкна. Това не е честно, това е много тъпо и... Мразя този създател. Ти дори не се чуваш цялото, ти просто говориш някакви неща за хората отстрани. О, добре, изкара някакви. Топа къде продължи, топа си ябама. То си ябама, погледни го. Това не е нищо, аз съм виждал как се умножава по 400. И виж как се правят най-лесните пари в живота ти. Е, се слагаш 10 000 и просто печелиш супер бързото. Бум, ето. Навре, виж ли. Изкарах долари нещо за много време. Окей, аре на голд, искаш ли на голд да рискуваме? В момента беше се падна голд, аре на аква. И ще виж как се правят лесни пари. Не. Ти като говориш за лесни пари, говориш за долар. 50 цента. Не, говоря ти 5 долара умножени по 5, 25 долара. Добре, съгласен. 25 долара изкарани за нула време, приятели. Как се правят? Ето така, CSGO 3 от точка... Не! Не, ще спечелиш 20 долара лесно за една секунда. Ето, виж, CSGO 3 от точка нет, приятели. Тихо. Най-бруталният сайт. Ето, виж. Вижте какви креативни неща има в CSGO 3 от точка нет. Вие нямате такива неща в вашите сайтове, не? Ето така се печелят пари, моите момиче. Искаш ли виж? Бум. Виж, даже толкова много залагам, че даже сайта ме пита дали съм сигурен, че искам да ги заложа тия пари. Виж, това са 50 долара на червено. Спечели ли ги? Това са 150 долара печалба и те вода на... Не знам. Ти искаш да те вода... Оооо! Ето, виждаш ли как играят професионалист? Ето, виж, имаш... Имаш късмет, а това не е за професионализъм. Това е просто, ще имам късмет. Какво се прави? Не е за професионалист. Ти казваш, че не те вода където искаш. Ама ти искаш да заведа на Филипините, брат. В Дубай искаш да заведа. Просто на романтично някъде, където не е комерциално. Еми, ти искаш да заведеш KFC и Макдоналдс. Еми, човек, KFC и Макдоналдс не са или комерциални. Не, в Бъргър Кинг не съм тъй. Най-обичам, като се правиш на ларш и ме заведеш в Subway. Всъщност ти не си ме завеждал в Subway. Защото не е ларш да ходиш в Subway. Subway е много жалко. Обичам и като поръчаш поне 50 неща от Аладина. И какво? И си ми поръчал 2 без месо. Еми да, ми сега ще се извънкам на Аладина и вена. Имаш толкова много пари, че си ми взел само това. Еми виж колко имам, 211 долара. А за тебе имаш поне 5. Ето виж как се правят пари, моето момиче. Ето веднага, бум. Ето ти още едни лесни 50 долара. Ето бум, 311 долара. Какво мога ми кажеш? Не, двойно ли е? 40 долара, това ще бъде много голяма загуба. Това са близо 70 лева, моето момиче. Късно. Да, ще се късам с тебе, да. Добре, знам. Добре, стварам се чипите. О, браво е! Леле, точно на ъгълчето, човек! Точно на ъгълчето го хвана. Почти 400 долара вече имаме. Кво искаш да ходим? На Дубай? В Дубай искаш да ходим? На Дубай. Това е като селените, защото селените винаги казват, а да ходим на Софията, че... Хайде да ходим на Софията, хайде! В този сайт аз имам много готини впечатления от него и това е, че има някакви нови идеи, които до сега не съм ги виждал, защото обикновено, нали, има го краша, има рулетка, това че рулетката е по-различна и това нещо с миничките не съм го виждал сега, много готино. Джакпот има, това с боксовете го има, нали, леко, както в Дрейк Мун, обаче малко по-различно е такова.
Между другото, това не мисля, че е впечатливо, но останалите неща са доста готини игрички. И ти какво мислиш за този сайт? А може да не ми го навидеш в лицето и в носа и да ми бъркаш с него в носа. Кое? Ще пречукам. Добре, ами това е, това е всичко от нас, приятели. Надявам се видеото да ви харесало. Ако ви е харесало... На мен не ми харесва. Ако видеото ви е харесало... Ай, мукве! Добре. Това беше видеото, приятели. Надявам се да ви е харесало. Ти мъкни, не се обаждай. И тако... това няма, това ще го изрежа как се целуваме. Ама не, много гадно. Ще го видиш, после ще кажеш... Иу, исти, такой го, много съм грозна. Добре. Какъв съм педал? Веним, голям педал си станал. Стига, добре. Спри, сериозно за видеото. Така, приятели, това е всичко от нас. Надявам се видеото да ви хареса. Ако искате още клипове с Йони, напишете отдолу в коментарите. Не, не искате. Да, сайта отдолу в описанието csgo3.net, много е готин. Сложи и промокод случайно, ако искате безплатни точки и глупости. Между другото, почнахме с по-малко от $200 и сега имаме $400. Не съм. $400 има. Това са $200 печалба за около 20 минути. Така че, да, виждате как се правят лесни пари, как стига на почивка в Дубай. csgo3.net. Най-добрите. Чао, лека вечер.